Здравейте! Днес ще ви разкажем как действат емоциите. Няма как да говорим за стрес, тревожност, без да изясним какво представляват човешките емоции и как се пораждат емоционалните промени. Емоциите са реакции с изключителна важност, които помага да се приспособяваме по-добре към конкретните ситуации. Те ни подготвят да действаме и мобилизираме енергията, която е нужна, за да успеем да постъпваме правилно при важни обстоятелства. Те имат адаптивна функция. Тревожността е много важна емоция, която може да ни бъде от голяма полза. Стига да съумеем да я насочим правилно, неувереността ще ни направи разсеяни, напрегнати, нервни или активни и ще изпитаме толкова силно психическо неразположение, че е възможно и да се откажем от предизвикателството. Добре е да подчертая, че проблемът не е в самата тревожност, а когато тя е прекомерна и е неправилно управлявана. В заключение мога да кажа, че стресът, тревожността са част от всекидневието ни, държат ни на щрек, когато е необходимо и ни помага да реагираме по-добре на стимулите от околната среда и на ситуации, които и да не завършват добре за нас. Не можем да живеем в постоянен стрес, защото е изтощително. Ето защо трябва да се научим да контролираме тревожността, за да избегнем да не се окажем завладени от тревога прекалено, дебалансирани, неразположени. Най-общо казано, интензивността на тази тревожна реакция, съпроводена с погрешни, натрапчиви мисли, повишена физиологична активност и нервно поведение, ще бъде по-голяма, ако смятаме, че вероятността да стане най-лошото е висока, а последиците ще бъдат тежки.